It's true. If I had to pick a low point in the flight, it was probably when he stopped flying the chopper. Left 4 Dead се казва, бе. Anyone know where we На are? първо... Тук някъде да има магнум. Не. Не, няма. О, чуваме. Окей, аре, ще тръгваме. С мен е Личи Геймър 12. Зомби. Няма да му пръскаш вчера. Тук какво има тиган? Искаш ли тиган? Ела ме, бе. Ще прибие с тигана. Тук какво има адреналин? Adrenaline shot here. Grabbing a shot. Благодаря ти. Аре ти вземи всичко. Приятел. Добре, мадам. Чувам нещо. Човек, бутилка. Ела. Да, знам, аз се видях. О, плюнка. Аз като тигана ще го прави. Reloading. Чарджър! Оу, шо? Мале! Taken care of. I'm a reload. Мале, бе. Абе, вече и Witch ли има, бе? Witch? Ти си? А, не. Reload. Окей, Аз съм още на 100 кръв. Reloading. Аз пак искам брадва ли, ката, нали, гранати. Граната... There's a bio bomb right Окей, there. аз би тук граната има. О, виж. Не, аз искам това. Battle here. Аз искам елева панатка. Бебе! Пали! Nice shot. Али! Ето го, видя ли откъде падна? Да, бе, той иска да ме... Reloading. Бесе, бе. Но се Папата. Ба, си още един. Hey, I'm reloading. къде се прави то? Не знам, тук ще бе трудно. Обаче има много гнусен звука. Чак искам на един да го ударя, свалям какво ще ми стане. Адреналин, искаш ли? Да, аз нямам. Ала. Мале, аз съм свалям. Reloading. Search the houses. Ето тук вътре. Аз съм можеш видно през прозореца. Grabbing a shot. Тук нещо друго да има. Има Jet такова. paddles here. Тук има за... как се каже това? Дефибрилатор. Hey, can somebody else Дефибрилатор. come back? I'm gonna heal. Oh yeah. Oh yeah. Джоки! Аз искам изкача пак на мене, че вчера... Стига бе! Сега ще го требиш. Това е Джоки. Влизай бе, аз го бия. Влизай бе. Аз го пребивай. Станах само на 50. Аз сме лева и пъна го праска. На земята, всички на земята, аз съм терорист. Какво правиш бе? Чарджер! Чак, аз искам взема тиган. Абе, тук май, тук едно друго писи на чарджер. Ягайте, аз си бия с тиган, че би трябвало да се в банята няма нищо. Окей, аз си... Не, чакай, аз си... Има гранати, имат уния зелените. Имат уния зелените, аз имам едно. И бъм! Това ще е добро. Това те ще ми чаква. Аз мятам това зеленото. Так им да взема друго. Мале, те от някъде Пак ти си го взел. Да, аз го взех. Аз метна и гранат. Reloading. Почитам братни. Мъртъв си, нали знаеш? Чак на бяла дреното, бе. Штак. Дейте, бе. Аз съм бащани, бе. Reloading here. Оу. Чарджер! Някъде има чардж! Да, до теб, за теб! До мене, бе!
Reloading! Някъде има чарджер. Има чарджер някъде. Това за тебе си седеше. Блъскаше по вратата. То ме биеше, бе. Аз викам, това е някакво обикновено злоби, обръщам се чарджер. Какво има тук? Firebolts here. Има онова експлозиви. Ела, аз слагам за Hey, такива everybody grab some експлозиви. incendiary Yes. ammo. Defibrillator here. Time to start some fires. Кои бе огнените? Let's burn some shit. А, не, това са запалими, бе. Да, запали ми. Та дума търсим. Окей, ела тук май всички могат да влизаме, ела да претърсим. Окей, тук какво има? Weapons over here. Пистолет, аз ще го О, взема. пистолет, и аз ще го взема. Уху, два пистака. Че ме леве по направи. Cricket bat here. Има Yeah, somebody don't need какво ми these. пише, не знам. Ама няма. Охо, виж тук. Тук какво има? Пак някакви, тук има граната. Аз Ами, сигурно Grab не a знам. shot. here. Good to go. Трябва да... Grabbing a shot. Точно мене ми звънят в момента, бе. Hey, firebolts right here. Хвърлям. Какво? Incoming. Абе, кой тук ще сложи това, бе? Кой е това? Помпа. Grabbing a Molotov. Hey, look out! Кой е това? О, Кой е това, бе, Дони? кои? Какво това и вътре тещица? Да, бе. Кой ми звъни, бе? Reloading. Кой ми звъни? Човек, ела да ви, ела да сме ферибота. Чакай, че някой ми звъни, но ме... О, не! Въгна се. Дисконект, ще на дисконектне след 20 секунди. А, Какво прави се? не! Пак почна. Че някой ми звъни. 19, 18, 17, 16. А, о, добре. Влизам отново, че някой взе, че ми звъни. А в момента не мога. Нямам. А! 20 секунди. Окей, аз влезох. 25 метра, бе. 17 секунди. Спокойно. 15, човек 15 секунди. Спокойно, почти влезох. 10 секунди. Няма да спеш. Ще ме кикне. Няма идеи. 3 секунди. 2 секунди. 1 секунда. Бум, кикна ме. Пак ще джойнеш. Баси. Клипа на вятър.